Здравствуйте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали. А съм Валя и днес предлагам да приготвим тези тънки, хрупкави пърлинки с аромат на розмарин и чесън. А също така искам да кажа, че това тесто можете да използвате да приготвите хлебчета или много-много вкусна пицца. И така, за тестото ще ми 330 г. брашно, 7 грама суха мая, 180 мл ледено студена вода, 10 грама сол, 7 грама захар и 20 мл зехтин. И за намазване на пърлинките ще ми трябва още малко зехтин, в който ще сложа чукан чесън и малко сушен розмарин. И така присявам брашното в купата на миксера, да замеся тестото, добавям суха мая, разбърквам Прибавям солта, прибавям захарта и смесвам всичките сухи съставки. Слагам купата да почне да си върти миксера и започвам лека по лека да прибавям и студената вода. И докато работи миксера, искам да ви кажа, че може да замесите това тесто много успешно и ръчно. За около 5-7 минути ще може да замесите това тесто и ръчно. Сега започвам да прибавям и по-малко, зехтина 20 мл, както вече споменах и тестото постепенно поема зехтина и след малко ще видите колко красиво, гладко тесто се получава след като то поеми цялата мазнина. И когато тестото вече придобие ето такъв красив външен вид, спирам миксера и тестото трябва да прехвърлям върху работния плод, който предварително леко съм го набрашнила тестото оформям, за да го разделя на 5 равни части. След това всяка една част от тестото оформям в форма на топченци. Получава си топченци с размер малко по-голям от една мандаринка. Нареждам набрашнените топченца в тавичка, ще покрия тавата с прозрачно фолио и ще прибера в хладилника. Това тесто ще втасва в хладилника 2 до 3 часа. Ето как изглежда тестото след 2 часа и половина студено втасване. Остава само да оформим пърленките, да ги намажем с смес от зехтин, чесън и розмарин и да ги изпратим в фурната. Разточвам тестото и както вече ви казах за тези хрупкави пърленки, аз го разточвам тъничко с дебелина 4-5 мм максимум. Ако искате да правите пица, трябва да го разточите по-дебело, а моите пърлинки изглеждат ето така в разточен вид. Сега ги намазвам отгоре с смес от ароматите, които вече ви споменах. Фурната ми до сега е била включена и загрявам много добре до 250 градуса. Слагам разточената пърлинка в тавата, намазвам с аромати и ще изпратя във фурната за около 5 до 7 минути максимум на най-низкото ниво на фурната. Вижте как веднага се надига тестото в нагорещената фурна и буквално за 5 минути получаваме красива златиста коричка върху нашите пърленки. Изкарвам ги веднага от фурната и ги нарязвам на по-малки парченца. Те са много добре овкусени и може просто да ги хрупате като чипс вкъщи пък ако не ви харесват чак толкова хрупкавите корички на моите пърленки, може просто да ги разточите малко по-дебело и ще получите по-мейкички пърленки. Не мога да ви опиша какъв невероятен аромат се разнася и кухнята и колко са вкусни тези хрупкави парченца Пърлинката. може да ги топнете и в някакъв сос, също става много-много вкусно, те са просто неустоими. и ако съм ви спечелила с моята рецепта, приятели, знаете както винаги, долу в описанието под това видео ще намерите всички необходими продукти с точните им количества, за да работите още по-лесно с тази рецепта. Аз ви благодаря, че отново бяхме заедно, до нови вкусни срещи и до нови интересни рецепти на канала Вкусно Ували.